Памет без давност продължава, уважаеми зрители, и в навечерието на 3 март, денят на освобождението от османско робство, избрах да си говорим за българските опълченци. Онази част от новата ни история, онази част от нашето освобождение, която единствено и само е свързана с нас, българите. Не с великоимперските интереси, а с подвига на обикновения българин, който макар и под робство изоставя и дом, и семейство, за да се посвети на голямата кауза на отечеството. Де тази саможертва у нас, съвременните българи? Добре дошъл, казвам, на Александър Стоянов. Здравейте. Млад историк, но един от вещите специалисти по руско-турските войни и, разбира се, по българското опълчение. Благодаря. Благодаря за оказаното доверие. Какво представлява, да припомним, особено на така по-младите поколения, на които и вие имате честа да преподавате, какво е опълчението? При положение, че имаме голяма руска армия на Дунава, която идва да води война с Османската империя. Ами тя всъщност, руснаците малко са подценили размера на Османската армия, така че може би добре, че са се сетили едно опълчение да си спретнат, защото техните доклади изобщо не отчитат възможността на Османската империя да се съсредоточава войници на Балканите. И те всъщност са мислили, че Османската войска е два пъти по-малка, отколкото е била в действителност. И това ги хваща доста изненадани в началото на войната. Българското опълчение фактически е наследник на една много дълга традиция на български войскови съединения, които служат в руската армия още от 1737 година поне. Когато в руската царска армия на императрица Анна Ивановна се появява полк, такъв български хусарски полк, който служи по време на руско-турската война от 1736 до 1739 година. Български хусари, това означава конници. Български конници, които даже си имат и полковник Стоянов, съвсем случайно съвпадение на фамилиите, което полковник в руската армия е еквивалент на ниш благороднически ранг, т.е. този човек в никакъв случай не е бил случайен в Русия. Това е командир на войсково съединение. И какви ще са тия българи пък по това време? От края на 17-ти, началото на 18-ти век, след въстанието в Чипровци, след Карпушовото въстание, след първото Търновско въстание започва и после след и второто започва едно изселване на българи към Русия. Съответно, руснаците ги настаняват в днешна Южна Украина, това, което е Бесарабия, сега и Молдова, и Крим също. И съответно от тези български преселници започва да се формира една такава погранична прослойка. Там има също и сърби, черногорци, власи. Въобще хора, които тук са имали по-скоро характер на това, което ние наричаме войнуци обикновено, т.е. някакъв вид привилегирована категория население, която има опит в военното дело. След действията на четите, които са в края на 17-ти, началото на 18-ти век, по време на голямата война между Османската империя и Западна Европа, също има и такива четници, които заминават в Русия. Съответно, от тези хора с боен опит, руската държава започва да формира войскови съединения, които използва като лека кавалерия, като гранични войски за охрана срещу набези на татари. По това време все още в Крим и в Южна Украина съществува Кримското ханство, което е татарска държава, която извършва ежегодни набези срещу руските територии. Съответно, българите са действали заедно с сърби и власи като един вид първа преграда пред такива нашествия на руска територия. Тоест, руската империя като една империя има опитност при подобни формирования, така че да. Българското опълчение от 1877 не е, то е уникално то явление. То е последното реално такова, но е наследник на дълга традиция, реално най-организираната, но все пак тези полкове през 18 век са в руската армия, те не са доброволци, които се явяват. Но от 1806 година, когато започва тази дълга 6 години война, фактически 1806-1812 Русия воюва с Османската империя по сръбския въпрос, тогава всъщност за първи път се създава по-организирано формирование от български доброволци. Това е така наречената земска войска. Термина земска войска се използва и след освобождението за първоначалната армия на княжество България, но всъщност
Произхода на този термин е от началото на 19 век, когато няколко хиляди българи участват като доброволци в руската армия, вече е регламентирано. Те самите... Там и Софрони Врачански има участие. Да, точно така. Да, те помагат за организацията. Част от тези войници, между другото, след това остават на служба на Русия. 400 от тях се сражават по време на тяхната отечествена война срещу Наполеон, включително и в Московското сражение. И след това походите, които са към Франция. Тоест, ние българите имаме принос в руската победа на Наполеон. Има малък български принос. А реално погледнато, още в края на 19 век, по време на Екатерините войни, когато руските войски вече за първи път пресичат Дунав, това е по времето, когато маршал Суворов, там и другите негови съвременници извършват вече първите руски набези на юг от река Дунав, още тогава българите формират доброволни части, които фактически помагат на руската армия, даже през 1810, т.е. една година преди да се формира земската войска, тя се формира официално 1811, т.е. в самия край на войната, но 1810 има и сведения, че цели проходи фактически са били абсолютно недостъпни за османската армия поради действията на български части. Може би над 3000 души са действали организирано в Стара планина като дряди такива, които фактически са тормозили османското снабдяване, т.е. да прехвърлят войски и провизии от Тракия към Мизия. Са много интересни и малко известни факти. Така че, да, те доста са разчитали на това и виждат ползата от тези доброволни части и решават да ги включат вече в действащата армия. Там са ги използвали преди всичко за защита на обоза, поради възможността им да се сражават с сходни части, които са се формирали. Османската империя още от самото си създаване има традицията да използва местно мюсюлманско население като доброволци в армията. Те се наричат канджи и азеби в ранния период. Ние ги познаваме най-добре като баши бузук от късния османски период, но това е същия тип армия. Фактически османците, за да притиснат руската армия в Мизия, използват такива баши бузуци, които воюват срещу тях. Нали, те атакуват руския обоз, снабдителни станции, тил. И всъщност нашите ги използват, това е трябвало да правят. Да, и фактически земската войска е използвана, за да се бори с турския баши бузук, защото все пак това е нередовна армия, т.е. те нямат много голямо доверие в нейните бойни качества. Тя не е професионална тренирана войска. Следователно използват българите като поддържаща армия. Самото обаче опълчение... Косо оказва, че опълчението, ако не е било опълчението на Шипка, войната наистина ли е щяла да има друг изход? По принцип те лятото на 1877 година, фактически между Искър, Русенски лом и Стара планина се получава един правоъгълник, в който е затворена руската армия, защото тя е по-малко от османската. Те фактически около 110 000 някъде войници ангажират на първо време на Дунавския фронт. Обаче османците имат към 250 000 души на Балканите. Съответно, руснаците не могат да разгърнат това настъпление. И нещата са били много на кантар точно юли месец. И един пробив някъде в този периметър може да означава край на Дунавския фронт на този етап. И то край не защото Русия може много драматично да загуби. Те биха могли да се върнат на следващата година отново. Но руснаците са страхували с основание, че един техен явен провал веднага ще провокира остра намеса на Австро-Унгария и на Англия, т.е. Великобритания, които да прекъснат войната точно в този удобен за османците момент. Т.е. те не са можели да си позволят загуба реално, защото в момента, в който другите велики сили надушат слабост, ще се хвърлят и ще захапят директно. Така че опълченците спасяват ролята и руската чест. Да, то реално погледнато на Шипка си е 50-50 работата, нали? Защото да. Те повечето войници на Шипка са руснаци. Нали, българите са, може би, около 30% от... имаме два пълни полка и още и руски войници, т.е. от тези 7500 души, някъде около 2/3, може би, са руснаците. И българското опълчение като цяло е използвано за тилови задачи. Това не е ли все пак някакво по-унизително отношение на империята? Това е нормално отношение към... Как да ви кажа? Това е все едно да сравнявате в, да речем, някакъв съвременен конфликт, да сравните, да речем, примерно турската армия, която е влязла в Сирия, те, нали, си имат съюзници от местните. Сега има разлика между турската армия и местните милиции. Нали? Няма как да ги поставите на едно ниво. Руската армия все пак се състои от професионални войници,
минали са военна подготовка, отбили са военна служба и така нататък. Българското опълчение има хора с много голям опит, отчети, но за руснаците, нали, ако беше българска администрация да каже да, имаме ви доверие. Но това все пак е чужда държава, идват едни хора, които са хайдути, бедняци, живели по някакви куптори в Румъния или някакви села в България, за които руснаците никога не са чували. Сега те как да се доверят на тия хора като на професионални войници, няма как да стане. Така че това не е по-естествено. Не е нещо... В смисъл биха се отнесли така към всеки тип доброволна войска, която би им помагала. Без... Това, че сме българи, не променя нищо. Какви хора отиват в опълчението? Знаем, че то се сформира около Плоещ. Mm-hmm. Впоследствие вече, доколкото си спомням, доста нараства бързо броя на желаещите да се включат в опълчението. Ами, най-различни социални прослойки, доброволци, младежи от българските земи, доброволци, младежи от Румъния, от нашата диаспора, там над 150 000 българи със сигурност са живели в Румъния по това време. Това са данни на румънски историци, в смисъл самите румънци си ги признават тия цифри. Имало е цели села на север от река Дунав, т.е. срещу Никопол, срещу Лом, примерно, имало е цели села, които са били с чисто българско население. Съответно, оттам има доброволци, ветерани от Кримската война. Между другото, в Кримската война българите също имат 5000 доброволчески корпус, така наречените волентири, които са имали дори и свое собствено знаме, едно червено знаме с златни ресни и златен лъв на него нарисувани. Те също са били използвани като поддържаща част. Например, много голяма част от офицерския състав на опълчението, да го наречем офицерски, нали, защото това е неформална структура, но примерно Христо Бонев, който е лекар основен на опълчението, други такива фигури, които са избрани като командири на дружините, те са с опит от Кримската война. Тоест това са мъже на по 40 години с стаж в революционните борби, с стаж в Кримската война. Тоест имате няколко поколения българи, които са събрани на куп. Има такива воеводи и ветерани от Априлско въстание, от Сръбско-Османска война, от предишни завери, чети, там на Хаджи Димитър на Караджата, от БРЦК. Имате и чисто млади хора, които са на по 18. Примерно, но все пак е имало и опитни хора. Да, смесено е между двете. Как да кажа, землището, което очертават опълчението, българското землище, ми е право впечатление, че едва ли не имаме от най-западните български земи в Македония до делтата на Дунава. Еми, реално погледнато, това е и землището, което създаването на екзархията вече ясно е отчела през 1871 година. Т.е. земите между Охридското езеро и Черно море, фактически. Не навсякъде тези територии са доминирани от българско население, но навсякъде в тях има значителен дял българско население. И имаме опълченци от всички тия земи. Да. Включително знам от Ниши от Пирот. Да, Ниши Пирот са си били те и по плебисцита, който е проведен там за оформяне, крайното оформяне на екзархията. Фактически тези територии доброволно избират да са на техните диоцези да са част от българската църква, а не от Цариградската патриаршия. Сега предлагам заедно с нашите зрители да чуем един друг участник в предаването. Казва се Петър Опълченов от Добриче. Самата фамилия, уважаеми зрители, със сигурност ви подсказва, че той е потомък на български опълченец. Здравейте, господин Опълченов. Здравейте на вас и вашите зрители. Благодаря за възможността да разкажа за моя прадядо, който оставил светла дира след себе си. Как се казва той и каква е историята му? Значи, казва се Петър Алексеев, опълченецът, както са го наричали тогава. Участвал е в боевете на връх Шипка. Там е ранен, куршум отнема половината му челюст, след което се налага да го лекуват в град Одеса. След лечението, т.е. той се прибира в родното си село Градини и е оземлен и се е занимава с селскостопанска дейност. Какъв спомен е оставил, да? Боле? Какви спомени е оставил у вас неговите потомци? Голям род ли сте, който той е оставил?
Да, голям род сме, значи той е имал 13 деца и 78 внука. Браво. Да. Има ли го на снимка? Другото... Имам тук една снимка, той е с руски офицери. Но не знам как... Да ви я покажа ли снимката? Да, да, да. Може да я видим. Ето. Момент. Значи той е долу до кръста. Виждате ли? Малко е лоша снимката. Доста лоша, да. Но... Значи до кръста е, се намира той. Застава е малко в профил, за да му се вижда челюстта, долната му челюст. И с този недъг той живее толкова дълго време. Да, да. Какъв човек е бил? Какво се разказва за него във фамилията ви? Значи той е бил голям родолюбец, патриот, награждаван е с български орден за храброст, с руски Гергьовски кръст и три възпоменателни медала и опалченска лента, които се намират в музея на град Добрич. Благодаря ви. Ще помоля да останете на линия, тъй като връзката не е много добра, за да продължим разговора и в студиото. Господин Стоянов, виждаме човек, който губи долната си челюст, хора, които оставят дом и семейство. При сегашната комуникация ние имаме GSM и дори да отидеш на война, все пак има как да се чуеш със семейството си. А тогава тръгваш и не знаеш дали ще ги видиш изобщо. Факт. Кое е мотивирало тези хора? Ами... То е... Защото те са били доброволци, те не са отишли да се бият за пари. Да, те не са отишли на сила, никой не ги е карал. Нали? Да, те както тук македонския братски народ се опитва да изкара, че техните македонските, хората от Македония, българите от Македония са били на сила накарани в българската армия, Балканската война. Няма такова нещо, разбира се. Става въпрос за дълг, за чест, за любов, за чувство, за... Дори не мога да го обясня, то е нещо вътре, което идва в човека. Желанието да защитиш своето собствено, своето родно. Фактически те се бият за своите семейства, за своята земя, за правото си да е тяхна, защото тя не е била тяхна преди това. За желанието за по-добър живот, дори ако щете, за всичко. Фактически целият им живот реално е заложен. На карта с идеята за това, че тези хора са обединени в нещо много по-голямо, отколкото е всеки един индивид сам по себе си. И това нещо е България. Има ли ги сега тези хора? Но искам първо господин Опалченов да го чуем. Има ли ги сега хората като вашия пра-пра-дядо, които са готови да служат на една кауза безкорисно? Славна е българската история и ние трябва да се гордим с нея. Аз съм потомък на български герой, който е обичал България. Това трябва да предаваме и на децата си. Надявам се, че има такива хора в днешно време. Господин Стоянов. Сега много по-трудно е днес да погледнем на нещата по начина, по който те са гледали тогава, от гледна точка, че ние вече си имаме държава, имаме си домове, имаме си свободата, имаме тия неща, за които те са били, те реално са ги извоювали за нас. Така че това, което нас трябва да ни мотивира от тук на сетне, не е да се борим тепърва за тези неща, а да благодарим на хората заради това, че имаме тези неща. И съответно ние трябва да се борим нещата да продължат да вървят напред. Тоест не е толкова да се тревожим за миналото, колкото да се борим за собственото си бъдеще. И аз вярвам, че в България има достатъчно много хора, които искат и правят всичко, на което са способни, за да може държавата, в която ще живеят нашите деца и нашите внуци, да е по-добра, отколкото държавата, в която живеем ние в момента. Благодаря ви за този хубав финал. В вечерието на националния ни празник от името на нашия екип в аванс. Честит национален празник на всички българи, които ни гледате, както в Отечеството, така и далеч извън неговите предели. С това днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще ви очаквам отново и идната събота, 6 март. А тогава ще ви предложа една много интересна актуална тема, свързана с
негативното говорене между балканските съседи. И така, днешната ни среща завърши, а тези от вас, които може да са изпуснали някой епизод или цяло предаване, може да посетите нашата Facebook страница, както и YouTube канала ни. Още веднъж ще ви очаквам идната събота, както обикновено в 7 вечерта по телевизия Евроком.